Изключително съм щастлива. За мен този моноспектакъл е истинската философия за живота, поднесена с много чувство и хумор. Лекотата ли е това, което усещаш след спектакъла? Трябва да живеем в лекота и в радост. Няма нужда да бъдем жертви. Катя толкова добре изигра тази роля. Аз се препознах в нея, защото буквално имах чувството, че това съм аз. Сега съм щастлива, че успях да доведа дъщеря ми и внучката, което за мен е голямо постижение. Защото те поискаха да дойдат. Нали, няма как да ги доведем. Заинтригувала си ги? Абсолютно. Абсолютно. Катя блестящо се справи, както обикновено. Благодаря на Милена Мат за това, че я познавам, за това, че усещам я като присъствие, за всичко това, което прави. Наистина и благодаря безкрайно много.